Ало. Имаш ли достатъчно ресурс да завършиш войната, която започна? Това съчетоводителя беше хитър ход, обаче не мога да ме спреш. Винаги си ме подценявал, това ти е проблема. Подценявал съм вкуса ти. Но май съм култивирал стила. Освен ако тази риза не е инцидент. А инцидент ли е, че остана без доверени хора? Взехте всичко. Отдавна трябваше да направя оборка. Готвиш ли се за втора инстанция? Що ти готвиш ли се? Още ли искаш да пееш срещу мен в съда? Мислих те за по-умен. От самото начало те предупреждавах за Мартин. Чух за майка ти. Ще те смажа.